Аз преди да те представя да питам как е майка ти. Благодаря, добре. Добре ли? Да, живи и здрави. Гостят са за концерта. В интерес на истината, на гости ни, уважаеми жители, Васил Чекърдъков. Писнало ли ти да те свързват с родителите? Мисля, бреме ли е това да имаш да си дете на известен родител? Ти си син на Николина Чекърдъкова. Точно така. Още от малък, когато бях, майка ми, когато започна да гради нейната кариера, тя си ми го каза в прав текст. Аз бях в 5-ти клас и тя си ми го каза: виж, от тук нататък аз почвам да градя моята кариера и моето име, и ще ставам по-известна, но искам да знаеш, че това си е моето име и моята известност. Ти ще трябва да си проправиш своя път в живота. А ти защо не си проправи път по нейните стъпки? Нали имаш оттъпкана пътека, що не вървиш по нейните стъпки? Сестрата, що тръгна там? Тя има глас, аз имам само желание. Мен музиката под друг начин ме подхвана. Аз в 9-ти клас така голяма страст беше диджейството. И станах диджей, 12 години се занимавах с това нещо, бях и радиоводещ. Аз по-скоро мога да виждам и усещам музиката, но от гледна точка да я пея, не много. Добре, ама диджейството, то е... Ти си част от музиката, хем си част от музиката, хем не си. Това е, значи, диджеите преди 30-40 години бяха едно. Сега диджеите са коренно различни. Сега диджеи, виж колко популярни стават с музиката, която правят. Точно така. Точно така. Това не е един човек просто, който да смесва, да може да миксира, да пуска, да подбира плейлист. Нали? Абсолютно. Малко по-различно е диджейство. Аз не стигнах до момент на продуцентство. Сам да си правя своята музика. Взех си апаратурата, взех си нужните неща, но в крайна сметка реших да се отдам на другата ми страст, бизнеса. Дай сега да си говорим за бизнеса. Значи, откъде тръгна бизнеса? От продавач на сладолед на улицата, защото това си работил. Да. Това ли беше първата ти работа? Да, това беше. 11 годишна възраст. Лятната ваканция след 5-ти клас. Там пък кой те наe на тази работа? Баща ми. Баща ти каза... Тук говориме, това се случва 1997 година, примерно. И аз още от малък така винаги съм искал да си имам, да си имам нещо мое, нещо свое, което да е. И най-вече исках да си разполагам и със свои доходи. Не исках да завися постоянно, ако искам да направя нещо, да попитам за финансиране от майка ми или от баща ми. И от много малък искам да работя. Ама това, извинявай, че те прекъсвам, това родителите така те възпитаха. Да. На труд. Да. Точно така. Майка ми в много интервюта не казвам, че трябва да са от тези родители, до 18 съм родител, след това съм хазяин. Много добре казано. Да, не казвам, че са от тези родители, но мисля, това е много важно да го заложат още от най-ранна детска възраст. Точно така. Аз съм изключително благодарен и на майка ми, и на баща ми, и на баба ми. Лека и пръст, Мария, тя, понеже израснах много и с нея, те ме научиха на трудолюбие. Тя и майка го казва в много интервюта. Научила съм децата ми на трудолюбие, да обичаш да се трудиш. Аз обичам да се трудя. Обичам да се трудя, защото така се чувствам, че нося повече стойност и на себе си, на семейството ми, на обществото. И от малък се трудя. В смисъл, аз не съм само продавал сладолед. Ние цепехме дърва, копахме лузя. В смисъл, от град Гоце Делчев имаше всичко. Ама това е хубаво, виж, което го казваш като философия за един млад човек. Аз обичам да се трудя, защото философията на съвременния българин е: аз се трудя, защото трябва. Което, що годе е правилно, защото трябва да изхраниш жена, деца, семейство, но той се труди, защото трябва. Докато при тебе е малко по-различно. Ти се трудиш, защото това го обичаш. Обичаш да правиш това, с което се занимаваш. С какво се занимаваш в момента? Точно така. На първо място да довърша на тази философия. В къщи си имам една дъска с идеи, бизнеси и разни философии, в които вярвам. И най-отгоре на дъската ми стои надписа Every day is a gift. Всеки ден е дар. И аз наистина вярвам, че всеки човек е роден
с някаква мисъл. Нали, това е дар, ти да си жив, да си здрав, да можеш да се трудиш, да можеш да правиш неща. И за мен е пропиляване на потенциал и на този дар, ако човек не се труди и нали, ако не иска да се развива в различни сфери. И затова всеки ден си го започвам с благодарности. Добре, ти имаш 3 деца, Николина, Димитър и Йоан. Точно така. И прекрасна съпруга. И прекрасна Лора, съпруга, с която даже Лора. на 17 сега днес имаме годишнина. Деца вика, отбележете годишната, така че да се появи и четвърто. Тя и майка ми това казва. 3 е достатъчно. Нали? За сега сме много щастливи с 3 ни мълчугана. Виж, те са още малки. Да. Опитваш ли се да ги научиш така, както ти си приучен? Абсолютно. Да се трудят. Абсолютно. По някакъв начин. Като говоря под труд, сега на тяхната крехка възраст, труда е да се събере играчките, труда е да е подреден. Нали? Това е труд. Да, това е физическия труд, но ние ги учим на много, как да кажа, мозъчен труд, да си използват мозъка и да мислят и да разбират. Нали? И 3 ни деца са изключително добре възпитани. Нали? Жена ми, Лора, благословен съм, че пътя ни, нали, съдбата ни срещна и тя и аз полагаме много усилия да възпитаме децата си по правилен начин. Ние много силно вярваме, че първите 7 години от раждането на едно дете са изключително важни. И тогава всяка една малка грешка може да ти изиграе много голяма шега в последствие. И за това ние си имаме много строги правила и главната ни цел беше първо да поставиме строго определени граници, децата да знаят какво е позволено, какво не е позволено, какво е добро, какво е лошо, какво трябва, какво не трябва да правят. Кой е доброто и кой е лошото, Ченги? Айде, защото трябва да го има и това. Ти не може само правила, само това или само това. Не може само троягата, трябва и моркова. Не го разбирайте по този начин. Не го разбирам, а затова трябва да има лошото и доброто. Ти кое, Ченгес? Зависи от ситуацията. Ние с жена ми много добре се допълваме. Ако, примерно, аз така съм започнал разговора с тях и си играя с тях и изведнъж те направят нещо грешно и аз кажа нещо и те не го приемат това нещо, тогава тя ще се включи като лошото ченге. И обратното, ако тя, примерно, им чете приказката и те се лигавят и не искат да слушат и не искат да си легнат, тогава аз ще вляза в стаята като лошото ченге. Нали, това е много ключово, нали, комуникацията между мъжа и жената. Нали, на първо място да са винаги на едно и също мнение. Ако детето пита майката нещо, тя каже не, като дойде при бащата и той да каже не. Да, то в един момент до така степен са стиковате, че смисъл знаеш дали е казала да или не, без да си го обсъждате. Точно така. До така степен са стиковате. Сега какво работиш? Като обичаш толкова да работиш? Работя, главното нещо, с което се занимавам, имам бизнес в Щатите. Започнах още 2009 година. Една американска компания, те предлагат нали, такава лятна програма под формата на стаж, бизнес и работа. И тя си е менторска програма. Назначава ти се ментор, който те учи как да продаваш и как да ръководиш бизнес под метода франчайз. Да, от тая врата. Точно така, директни продажби. Директните продажби. Да, компанията е на 160 години, имат силно установени системи, всичко, което ти е нужно. Извинете. Всичко, което ти е нужно, ти да успееш в Америка. И какво продаваш? Продаваме учебни помагала. Почукваш на вратата и кажете, добър ден, искате ли учебни по геометрия? И те ти казват, не, благодаря, не искаме, не си от училище. Точно така. Има много хора. Нали? И това е идеята на тази работа, че тя не те учи просто да продаваш, а тя те учи да разбираш човешката природа. Нали? Как да реагираш в дадена ситуация, нали, всичко от език на тялото, до тоналност, до паузи, до полупаузи, до какви думи да използваш. Имаме си точно определен скрипт. И всъщност те учи и на различните правила на тази игра. Нали, че ти трябва да минеш да си предложиш продукта на определен брой хора, по-голямата част от която ще го откажат или отхвърлят, някои ще се чудят, но винаги ще има 1 или 2, които ще искат да купят, стига да ти да запазиш позитивизъм. И това е хубавото на тази работа. Идеята не е да те научи да продаваш. Това е един бонус. Идеята на тази работа е да те изгради като човек, като характер, да те направи по-усърден, да те направи по-постоянен, да те направи по-дисциплиниран. Добре, да ти като тръгнеш към някоя врата, с каква нагласа тръгваш? При условие, че примерно от 100 души 80 или 90 ще кажат не
И 10 души ще кажат, 9 ще кажат може би, и един ще купи. Нали? Тръгваш към някоя врата. Точно така. Така. И с каква нагласа тръгваш? Аз Нагласа ще му продам нещо или по-скоро, може би, няма да му продам. Ти се чашата наполовина пълна ли или наполовина празна? Разбира се, винаги тръгваш с нагласата да победиш. Но тук въпросът е дали го правиш, за да продадеш, да направиш пари, или го правиш с идеята, че ти с твой продукт можеш по някакъв начин да помогнеш на това семейство. Нали? И това прави голямата разлика. Тези, които постоянно гонят парите и продажбите, на тях не им се получава много-много. Ама те, нали, затова го правят. Затова са хванали на тази работа, за да изкарат пари. За да могат да се погрижат за близките си. Да могат да си плати тока, режими и всякакви. Така изглежда отгоре. Но най-висшата форма в търговията и в продажбите, която човек може да достигне, е това да го прави с идеята да доставя някаква услуга и да помага и да се забавлява с това нещо. Това кой те научи на това? Много хора. Аз съм почитател и на Плато, и на Аристотел, и на много други хора, които следвам в Инстаграм. Имам си ментори в Америка и тогава животът ти е много по-лек. Тогава не отиваш, аз трябва да продам. Тогава отиваш и казваш така, за всеки влак си има пътници. Това между другото и майка много използва. Да, ама не спира на всяка гара. Точно така. Но пък ти е нужно да кажеш на всяка гара какво правиш. И оттам нататък, или за къде пътуваш. И тогава ще има хора, които ще се качат на този влак. И това е моята нагласа. Аз знам, че на 30 демонстрации 3 ще купят. Така че на първо място аз се опитвам на всеки да дам най-доброто от себе си. С всеки искам на първо място да се сприятеля, защото това, че той не би купил от мен, не означава, че няма как да ми помогне по друг начин. Да, а проблема с доверието, което в Щатите е едно, а в България е коренно различно. Мислиш ли, че този подход, който е американски, би бил валиден и тук? Защото тук нямаме доверие. Някой, ако ти почука на вратата, ти абсолютно с недоверие. Като вземем бройката измамени хора, като вземем измамниците, които ти тук нямаш доверие на тези хора. Ти не можеш да го приемеш като човек, който е почукал на вратата ти, не го приемаш като човек, който може да ти помогне на теб или на семейството ти в обучението, в случая, както ти предлагаш такива продукти. Тук ще каже, този иска с нещо да ме измами. Те гледат на тебе в момента, в който почукат, те гледат на тебе като на измамник. И точно това е идеята на програмата. Да те научи как да общуваш по-добре, така че да изграждаш доверие. Кои са елементите на доверието. И да, може да го нямаме като голяма практика това от врата на врата тук в България, нали, и то по-скоро под формата B2C, Business to Customer, но го имаме в B2B. Жена ми работи за дъщерна компания на моята компания, която аз работя, която правят обучение на търговски екипи. Как мислите, че тя генерира, нали, нейните потенциални клиенти? Ходи по нетворкинги, да, тя не чука на вратата, но тя отива и се среща с хора, които притежават бизнеси и те не я познават. И тя има 5 секунди да ги впечатли, 3 минути да каже как може да помогне и още 1 минута да си разменят контактите. И ето така, стъпка по стъпка, като знаеш, като си добър, силен, уверен, умел човек, който знае как да общува, знае как да гради доверие. В момента тя и екипа и правят вече 2 години обучение на една от най-големите банки в България. А сега стана ли по-лесно с навлизането на интернет, защото там е същото. Там трябва да грабнеш първите 5 секунди, трябва да привлечеш внимание, ако не ги привлечеш, той скролва и заминава нататък. Това е същото като почукването на врата, само че в дигиталното пространство. Точно така. За тези, които продават онлайн, да, това дава много възможности. Интернетът как на нас ни помогна е, че всеки наш търговец си прави Facebook страница, бизнес страница и по този начин тя помага точно с доверието, защото някой като си купи от нас, това, което ние правим, ние се снимаме и постваме в нашата бизнес страница и след това караме клиента да сподели нашия пост. И така хората от това градче, нейни приятели или негови приятели, виждат една снимка с техните приятели, някакъв ухилен, с някакви книги. И в следващия момент същия този човек почуква на тяхната врата. И те са, аз те видях с моята приятелка Дженифър. Нали? И това много помага с доверието, по принцип. А страх ли те от изкуствения интелект? Това е ред на мисли, защото такъв тип бизнес, изкуственият интелект може да го замени, буквално да го унищожи.
Компанията е на 160 години. Сигурен съм, 160 години? Интернет от кога има сега? Ами да, но съм сигурен, че когато първо се е появил интернета, са го казали това същото нещо. После като се е появил Амазон, са го казали същото нещо. После като се търсачките и социалните мрежи. И Google. Виждате ли? Това, което се опитвам да кажа е следното нещо. Една от техниките, които обучаваме, ако навлезем в техническата част на продажбите, се нарича бумеранг техниката. Иначе казано, твоето умение да превърнеш всяко възражение в причина защо да купят. Нали? Както преди сме го правили, така ще го направим и сега. Изкуственият интелект е нещо страхотно. Аз не го отричам. Използвам го и много може да помогне. Но отново, какъв е продукта? Каква е идеята зад продукта? Ти продаваш просто книги ли или продаваш нещо много по-голямо? Аз продавам идеята, възможността на едни родители да имат нещо вкъщи, с което те да седнат и да могат да помогнат на своите деца, по който и да е предмет, с каквато и да е домашна. Защото не много родители помнят биквадратни уравнения, как се делят дроби и всичките такива неща. И да, ти можеш да кажеш на детето, окей, оправи се с ChatGPT, cool. Да, те ще го измислят, но в крайна сметка ти искаш ли да прекарваш повече време с детето си? Ти искаш ли детето ти да продължи да те вижда като родител, експерт, знаеш на който може да разчита? Ти много увлекателно говориш. Благодаря. Изключително увлекателно говориш. Можеш ли да кажеш, че си сбъднал американската мечта? Защото при тебе е било мечта. Да. На колко години беше, като искаше да заминеш за щатите? Бях 8-ми клас. Така. За първи път, когато исках да замина, да уча в Америка, нали, защото бях много добър по математика и тогава ми казаха в Америка, някакъв банкерски университет в Майами, и като казах на майка ми, нали, дойде 12-ти клас, аз съм си диджей, радиоводещ, майка ми каза, добре, всичко ти върви, ще учиш ли, какво ще правиш? Казвам, как няма да учи? И тя казва, къде ще учиш? Казвам, как къде? В Америка много ясно. И тя казва, виж, от Год се делче в Америка, нали, малко ми е голям скока. И тя те спре тогава. Да, и тя каза, няма как да идиш да учиш в Америка, но отиди в София, пък лятото отиди на бригада. И ти що не отиди на бригада? Що не бра ягоди, примерно? На първо място заради моето възпитание и на второ място заради това, че част сте възпитали на труд. Точно така. Да. И аз се трудил от 11 годишна възраст. Продавал съм судолет, бил съм сервитьор, бил съм барман, диджей, радиоводещ, записвал съм дискове, продавал съм рекламно време за радиото, правил съм сватби абитуриентски. Аз имах горе-долу 7 години работен опит, когато бях вече първи курс. И в моето съзнание не беше просто да ида някъде да работя, за да изкарам едни пари. Аз вече бях убедил себе си, че колкото повече умения имам, толкова по-ценен продукт и търсен продукт на пазара на труда ще бъда. Затова моят въпрос беше къде мога да ида, за да се науча и доразвия, да науча нещо, което не знам, нали, някакво ново умение. И така се отказах от това да ида на стандартна бригада и заминах с тази. Си бил 8-ми клас, как реагира, като не те пуснаха да отидеш да учиш в Щатите? Защото Щатите е далече. Разбираме майка ти. Да. Мисъл, прекалено е далеч. Малко трудно се отделяш от рожбата си, много, толкова рано да я пуснеш. Да, пък и това беше времето преди FaceTime и всичките видеоразговори. Така, и толкова рано да я пуснеш, то ясно е, че един ден трябва да я пуснеш. Трябва да отлети от гнездото, обаче пък е прекалено рано. Те това смазалите. Ами не, само искам да доуточня, че на мене идеята да уча в Америка, университет ми бе предложена в 8-ми клас, но чак в 12-ти клас с майка ми имахме реалния разговор, когато тя ми каза, виж, нали... Имахте ли някаква оговорка? Добре, ще отидеш, обаче искаме ли какви си оценки? За УНСС ли? Разбира се. Образованието винаги е било на почет и на пиедестал в нашето семейство. Винаги, когато исках да почна да тренирам футбол в 6-ти клас, майка ми каза така, почваш, паднат ли ти оценките, приключваш. Нали, окей, искаш да си диджей по време на учебната година, почваш, паднат ли ти оценките, приключваш. По същия начин беше и с университета. Каза, виж, на първо място трябва да спреш да диджействаш, за да се подготвиш добре за изпитите, защото ти трябва да си изкараш достатъчно висока оценка, за да си спечелиш общежитие. Аз апартамент в София няма да плащам. Нали, от мен ще имаш, какво беше, 500 лева на месец. Нали, 4 седмици по 100 лева за храна и
другите 100 лева там за телефон, наеми. Това правилно ли е било? От дистанцията на времето, като го гледа, защото нека да не... Майка ти не е... Тя може да отдели както 400-500, така и 1500 лева. И това правилно ли? Защото имаше много реакции, когато Бил Гейтс каза, че отделя само 10 милиона за наследниците си, останалото след смъртта си ще го раздаде. Всичко зависи до ценностната система на всеки един човек и на всяко едно. Аз това ти казвам, от твоята камбанария как изглеждаше това нещо? За мен е правилно. Сигурен съм, че е било трудно, но за мен беше правилно. Да, но тя ме подготви за това нещо. Със сигурност си е било трудно. Със сигурност е стояла, не е спала, ти ял ли си, не си ял, какво си ял, колко си ял, имаш ли пари, нямаш ли пари. Със сигурност това нещо тормози всеки един родител. Но пък, ето. Правилно, защото в крайна сметка тя иска да знае, че има деца, на които може да разчита. Със сигурност ни беше лесно, когато сестра ми в първи курс работеше в детски център по 8 часа, 10 часа на ден и беше цялата потна и миришаща на памперси, нали? И тя ми е разказвала историята, как е отишла да я види и как после, нали, я плакала пред Чичо Васко. Но е трудно, но пък тя знае, че това е правилното нещо. Да си научиш децата на трудолюбие, нали? Това не означава, че ти не ги обичаш. Даже напротив, защото ги обичаш, знаеш, че е по-добре сега да минат през трудности, за да може после да им е по-лесно. Нали, родителите, които... И сега всеки си има право на избор, но тези, които твърде много си гледат децата, твърде много си пазят децата, изведнъж децата завършват университета, не са правили нищо, изведнъж живота им удря, пуф, два шамара и децата, ами аз така, аз онака. Те не са подготвени за живота. А живота не е просто да можеш да четеш и да пишеш. Живота изисква много повече работа, изисква точно и трудолюбие, и дисциплина, изисква да можеш да си използваш мозъка, да можеш да си използваш очите, да гледаш ситуацията, да приемаш тази информация, да обмисляш и да си проправяш път. Много повече неща изисква. Значи ти си по-скоро от родителите, които ще оставят детето да падне, да се ожули и да стане. Точно така. 3 деца имам. Отколкото да го хванеш за ръка и да му кажеш, не там, тате, там ще паднеш, опасно е. Да. 3 ми деца, когато и да са прохождали, не съм ги вдигал нито веднъж. Падат, тя ще отида при тях, ще кажа, нали, те ще ме погледнат, очаквайки да направя нещо, и аз ще кажа, боли ли? Или ще кажа, голяма работа, не нищо, давай, ставай, хайде. И ги оставям те да се справят. Даже съм, нали, много често има, примерно детето ми пада и там някой се, нали, вчичва на помощ, нали, да го повдигне. Казвам, не, моля ви, оставете го. Или оставете я. Те ще се научат. Те ще се научат. И така. Добре, кой е най-ценният урок, който си научил до момента? Защото гледам, че звучиш доста мъдро. Що се смееш сега? Благодаря. Това е комплимент наистина, който и заради семейната среда, и заради собствената ти нагласа към живота, просто звучиш доста мъдро. Кой е най-ценният съвет, който би дал сега на хората, които ни гледат? Защото в днешно време, продължавам си въпрос, защото в днешно време думи като трудолюбие, думи като честност, като почтенност, все повече почват да липсват. Мисля, всеки виж, че гледа модела на подражание, аз трябва да сложа силикон, защото така ще спечеля. Аз трябва, нали, да имам каква си кола, защото така ще ме забележат. Или какъв си статус. Да. Никой не иска да си изкара парите по честен труд. А и нека да не забравяме, че в България хората, които имат пари, на тях гледат като на все едно някакъв страшен наркобос. Нали? Всеки, който е с пари, за хората, които нямат пари, изглежда страшен мафиот. И това не знам кога ще го изкореним, че може да има и успешни, богати хора. Не го отричам. Живееме в меркантилен свят. И е много лесно човек да винаги да иска още, винаги да иска нещо различно, винаги да мисли, че, нали, тревата е по-зелена в другия двор и така нататък. Но нещо, което винаги ми е помагало, един от принципите, който следвам, Робин Мъкърджи, първия ми ментор в тази компания, той ми го каза, нали, appreciative people are happy people. Нали, хората, които оценяват това, което имат, са щастливи. И проблема според мен е, че повечето хора не оценяват това, което имат. Не оценяват, а винаги искат нещо, винаги са... То е много лесно. Винаги имаме причина, защо да не сме щастливи.
но истината е, че и винаги имаме причини защо да сме щастливи. Да, ето, с нощи гледах едно реалити предаване, мисля, няма никакво значение кое, и една от дама, която искам да съм известна, няма значение с какво. Да. Мисля, ние сме склонни да се орезелим само и само да станем известни. Това, мисля, аз не го разбирам лично. Но да речем, че аз съм друго поколение. Айде, малко по-възрастен съм, възпитан съм по друг начин. Ти си поколението след мене и така като гледам, ти също не го разбираш. Не го разбирам. Ти би ли се орезилил само и само да си популярен? Само и само да те лайкнат, примерно 10 или 20 хиляди, 1 милион души. Не, аз не искам да съм популярен, за да съм популярен. Нали, аз сега ще стартирам нещо ново, нали, една платформа, която до сега не съществува такова нещо, но това не го правя за да набера популярност или бизнес или каквото е да било, а го правя точно с същата цел, която споменах преди малко и с нагласата ми на вратата. Защото знам, че мога да дам стойност и да помогна. Нали, конкретно на младежите от 16 до 23 годишна възраст. Нали, в тази крехка възраст, когато човек много лесно може да попадне в грешна или правилна обстановка и да залитне по нещо. Мислиш ли, че можеш да им дадеш нещо? Мисля. Мога, знам. Аз го правя вече така или иначе. Защото има доста хора, които казват, точно това поколение е леко изгубено поколение. Те и за нас са казвали така. Нали, със всяко следващо поколение света се свършва. Истината е, че това поколение са много будни, много умни деца, но ето какъв е проблема. Понеже вече последните 10 години и повече живеем в една информационна ера. Нали? И хората имат много информация, но подсъзнателно те развиват навика да не правят нищо с тази информация, защото всеки нещо им предлага постоянно, нали? И те скроват и нищо не помнят. И това, което става... защото мозъкът ти не може да възприеме чак толкова много информация. Точно така. Ти като станеш сутрин от сън, след 1 час ти знаеш какво е станало по целия свят. Информация по целия свят. Нещо, което допреди 30-35 години нямаше как да го разбереш. Точно нямаше такъв голям поток. И те не могат да отсеят. Най-вероятно ще трябва да мине някакво количество време, за да може да се научим да отсяваме тази информация. Не мога да кажа все още, защото това нещо се развива главоломно. Причината, поради която хората не могат да отсяват, мое лично мнение, е, че хората не познават себе си. Хората не знаят кои са ценностите, които те следват. Ценностите на база и принципите на база, на които те правят решения. Затова аз много добре знам кое е за мен и кое не е за мен. Аз много добре знам кого да следвам, кого да не следвам. Нали, много добре знам коя информация ще ми послужи и коя не. Но проблема е, че в момента заради тази информационна ера, те само имат информация, изведнъж света е пълен с всезнайковци, които обаче не правят нищо. И какво като имаш тази информация, като ти нито я споделяш, нито я използваш в някаква полза на себе си, на семейството, на обществото? Ето това е нещо, което аз ще се целя да помогна. Нали, хората да се научат да използват правилната информация. Първо ги уча как да опознаят себе си по-добре, за да филтрират целия свят по-добре, за да може те да не са следващите, които да искат да са известни само за да са известни. А те да са окей, да не са известни, защото са достатъчно уверени в себе си, в това какви са като хора, като увереност, като възможности, като умения, като знания, като характер. И да не им трябва да са известни. Желая ти успех. Все повече хора трябва да има такива като тебе, които наистина не знам как изглежда съвременния будител, но това е нещо, което трябва да правим в момента. Наистина да ги събудим от тази летаргия, да ги събудим от това, те просто да са едни получатели, даже не казвам консуматори на информация, защото те не знаят как да я консумират. Те просто я получават, в резултат на което виж, че няма вече авторитети. Да. Няма авторитети. Те не си изграждат авторитет. Кой каквото и да каже, там репликата му ти пък ще ми кажеш. Така че пожелавам ти успех. Имаме една книга, в която всеки наш гост оставя. Ще те помоля да оставиш твоите впечатления от гостуването. Така. Какво ни написа? Хората, които оценяват това, което имат, са щастливи хора. Имате прекрасно предаване, ценете го и бъдете щастливи. Благодаря ти много. Пак ти казвам, според мен това, което правиш и това, което се опитваш да направиш, това е правилното.
Така го разбирам съвременното будителство. Защото имаме нужда от това някой да ни събуди. Благодаря за което. И тук искам да отбележа, че не съм сам в тази битка. Много хора го правят това нещо. Много хора, наистина, и за мен беше чест и щастие и удоволствие да се включа към една прекрасна организация, казва се "Сподели и вдъхнови". И ние всъщност това, което правиме, ние работиме, обикаляме по гимназиите и си споделяме нашите истории. Ние сме професионалисти от различни браншови, от различни сфери, но обикаляме и влизаме в част на класа, разбира се, с предварителна уговорка и си споделяме историята. Така че, нали, младите, докато са още млади, да може да ги вдъхновиме, да ги запалиме, да запалиме една искра. С университетите също работиме, конкретно с клуба на предприемача на 26 ноември от 1 часа след обяд в Ала Максима в УНСС ще се проведе едно много готино събитие с 4 гост-лектора, включително и аз и Георги Ненов от подкаста "Свръхчовека", така че вашата аудитория ще се радвам. Ако пък има учители, които са част от някои, нали, в училища, в гимназии по България, пишете ни в "Сподели и вдъхнови", ще се радваме, дали аз, дали някой друг от нали, лекторите да дойде да си изнесе презентацията като доброволец. Благодаря ти много за това гостуване. Васил Чакърдуков ни беше на гост. Наистина благодаря ти много.